Здравейте, приятели! Аз съм Дани, а вие сте в моя канал Love Дани. Както може би сте разбрали, днес ще посветя това видео на какво си купих от мола вчера. Нека започваме. Първото нещо, което си купих, беше от Пао Ботичели магазин за обувки. Понеже там има много намаление сега, си купих едни много яки обувки, много готини, сега ще ви ги покажа. Много ми харесаха като в тях и се ги купих. Ето ги. Те са с паетки. Ето така се прави. После и ето така. Много ми харесаха. Станаха ми. И важното е, че са ми станали с много хубава подметка. Тук са свършци и доста ми харесаха като цяло. Другото също е тук, но не искам да я махам сега, защото ще ги разместя от кутията. За пролетта се ги купих, може и до след седмицата да ги сложа вече. Доста ми харесаха. Вътре също си купих към тях и за почистваща четчица за обувките, черна. От същия магазин те предлагат четки, бои и така нататък за 2 лева точно. Обувките струват 25 евро или 30, точно не помня. Втората чанта е ето тази от Леди Дрогерия. Аз си накупих доста неща от там, сега ще ви покажа. Първо си купих ето тази пила, която е за ногти, под ногтите за ногтите и доста ми харесва, която беше на 1,65. Мисля. Това също е пила, обаче за пилене на ногти, нали се сещате, на Pretty Main. Доста харесвам тези пили и за това си купих отново. Ръкочистител, доста интересен, като се отвори, сега ще ви го покажа. Мушите са ми пръст вътре и като го изкарате вече ви е сух. Много удобен ръкочистител, който беше на 1,65. И предпоследното нещо, лак на Golden Rose, ето този светъл. И последното нещо е този Baby Lips, който много исках да си купя от целият Електро. Исках и още един, но взех той за да видя ще ми хареса ли първо. Ако ми хареса, ще си купя още един. Ето, серията Електро. Доста ми хареса Baby Lips, розов е и си го купих от... беше намален на 4 лева от 5,50 или нещо беше доста ефтин и това беше от Леди Дрогерия. Сега ще покажа какво се купих от Beauty Zone. Много ми харесва. Това е само едно нещо и е доста хубаво. Едно изуишче. То е много хубаво с черешка. Много ми харесва, опаковано е и много ми харесва. Не някакъв буклук, си е оригиналното. 11,95. Имах и преди едно такова същото, обаче с ванилия синьо отвън. Но брат ми го нагриза цялото и трябваше да го хвърля, защото то вече не ми трябваше. И Леля ми има същото, обаче с мандарина, то е оранжево и е много хубаво. Видях го на хубава цена и си го купих. Щях да си купя и Glossy Kiss Glance, обаче беше много скъп и не ми се даваше 6 лева за Glossy Kiss. Също ми дадоха и каталог за тяхни парфюми, защото е в Beauty Zone. И също ми дадоха една лентичка, която стои вътре. Се мирисна на много як парфюм, за да ми мирише хубаво чантичката. Мирише толкова хубаво. И това също замириса на много хубаво. И слушаща ми, което още не съм отворила, защото исках да направя видеоклипа и тогава да ви покажа. Да. И това беше какво си купих от мола. Също така, за да не забравяме, ето този химикал, който пише много хубаво, светло, не тънко, не дебел. Ето така. Много ми харесва като цяло. Струва 2,60 от Мол Пловдив. Пожарната сиела, тя е единствена. На касата има 2,60 или 2,40, точно не помня цена. Но съм безкрайно доволна от този химикал. И си го купих отново на Шнайдер, мисля, че беше.
Да, и като цялото това беше какво си купих от мола. Ако клипът ви е харесал, ми дадете палче нагоре и се абонирайте за канала ми. И не забравяйте да напишете в коментарите харесало ли ви е нещо. Ако ви е харесало нещо от моите неща, ме питайте в коментарите има ли номер от тях или просто каква е цената, къде се намира. Ще ви кажа всичко. И това е от мен. Чао!